България има свой родоначалник. Името му е Аспарух, син на Кубрат, водач на народа, който преминава Дунав, за да основе нов дом. Годината е 681. Началото на Първото българско царство. Аспарух не просто създава държава, той създава идентичност, която ще устои на векове. Византия го признава, земята между Дунав и Балкана става българска, а неговите войни слагат началото на една държава. Легендата казва, че когато стъпил на южния бряг на Дунав, Аспарух извадил меча си и казал: „Тук ще бъде България“. От тогава, повече от 13 века, тя стои. Анекан Аспарух, бащата на България. Камъните говорят. Паметта е жива, чуя. Тя е за нас и за тези, които идват след нас.